с всички сили се опитвам с моите колеги от настоятелството да направим киното отново така посещавано, както беше, когато аз бях дете. Въпреки че шанса не е голям да се случи точно така, защото поначало кинопрожекциите вече не са същото, което бяха през 60-та, 70-та и 80-та години. Всеки има вкъщи 100 или 200 програми от цял свят телевизионни. Хората имат телевизори по 3 метра и по-големи. Но ще се опитаме да възродим киното и първата стъпка към това е да се купи дигитална прожекционна машина, тъй като в момента прожектираме с едно малко апаратче, което не е за тази цел, то е за домашна употреба. Но тъй като една такава машина струва 70-75 хиляди лева, направихме дарителска кампания и за 5 дни събрахме 6 хиляди лева, което за нас е така много радостно, че хората обичат, много хора обичат кино Войкова. Къде е държавата в цялата тази схема? Като подпомагане, като помощ, като ангажимент, като закрилник на културата? Ами, до сега държавата не е била търсена за помощ, но аз обиколих община Средец, голяма столична община, Министерство на културата, отсякъде срещнах разбиране. Най-странното е, че всички казват, кино Войкова, то ми е любимото кино. Ама, то още действа ли? Ама как няма да действа? Викам, то си работи непрекъснато, само дето няма зрители. Достатъчно. Защото, а нямаме зрители, защото с тази киномашина, с която работим, не можем да прожектираме модерните филми, които са на специален формат DCP, а те са на такъв формат, защото за България това е формата, от който не може да се краде. Т.е. като получиш един път този филм, в него са заложени 10 или 20 излъчвания, които ти си плащаш и от там нататък не може да го прожектираш нито един път повече. А ако ти го дадат на DVD, ти си го копираш, той става твой. И тъй като ние българите сме малко по-особена категория хора, ще си го пускаме и ще си изкараме пари без да плащаме на разпространителите. Заради това са тия модерни формати, за да не мога да крадем. А в момента с тази машинка излъчвате по-стари филми. Това ви не става? Излъчваме пак по-нови филми, но трета и четвърта категория филми, да речем, защото тези, които са хитове и излизат с големи реклами, не можем да ги прожектираме поради причината, която изтъкнах преди малко. И затова с тази машина ще можем вече, освен да излъчваме модерните хубави филми, и да ги излъчваме с качествен звук и картина, защото сега картината е леко мрачна. Това апаратче трябва да се прожектира от 5 метра, ние го прожектираме образа от 15 метра. Разбирате, че силата на лампата не достига до толкова. Такава красота не е останала, защото другите станаха модерни. Красиви, лъскави, докато ние ще си останем така леко демоде. След това тези прожектори, които са от някои са от Втората световна война, също ще трябва да бъдат сменени. Отзвучителната система да стане Dolby Stereo, както изисква прожекция на един съвременен филм. След това да направим една гримьорна с цел да можем тук да поставяме моноспектакли и да отворим балкона за посетители, защото сега в момента там поради съображение за сигурност не се пускат зрители. Другото, което е много важно да кажа, че ще запазим читалищния дух на това кино и на тази зала, защото ние сме читалище и най-важното в едно читалище е работата с деца. Имаме театрално студио, имаме музикални школи, езикови школи, тук се правят представления, тук освен това се правят джаз концерти на най-стъкнатите ни джаз музиканти. Христо Йоцов, Веселин Еко Веселинов, братя Владигерови свириха тук. Ние сме читалище, читалището трябва да разпръсква култура и знания и с това се опитваме да поддържаме нещата и между другото кино, от което да изкарваме и някакви пари, защото за всичко са нужни пари, времето е такова. През месец април 2012 госпожа Искра Стамена купи нови столове, а някои от старите облицова и нов киноекран, тъй като стария беше в отчаяващо състояние, като за тази цел дари около 30 000 лева на читалището и сме и много благодарни. Но, за съжаление,
Виждате, че столовете се амортизираха доста бързо, някои се разковаха. Тук има непрекъснато деца, които лудеят по столовете, подскачат. Общо взето, ни е нужен един сериозен ремонт, но ще го правим поетапно, без да бързаме. И както казах, ако така Господ е с нас, ще успеем. Ако не е това лято, другото лято вече тук да има една нова обстановка със същия дух.